сирената от землищата в натура. Района на Чис, селото Амалко, не се работи по-голяма част от землищата на Балевица и в момента си е още действено като природа. Всичко си е истинско. Няма химия, няма пръсканици, няма отрови. Имах щастието, че мой дядо, който е работил дълги години по мандрите, преди да почине, успя да ми остави занаята да правим истинско българско сирене и кисело мляко. Да направим хубаво сирене, много важно е хигиената. При предишната ми проба, която задължително се прави 2 пъти в месеца, 1 път в годината на готова продукция, млекото от 1500 микроорганизми, моето да е 900. Това е охладителната вана. Млекото влиза вътре, след като е сдоено, прецедено. Това се прави по най-бързия начин. След това вкарваме млякото в пастеризатора и там почва вече така наречената термична обработка. Важното маята да е жива, работиме с живи бактерии. Истинско мляко. Това е подкваска, кисело мляко. Консерванта на сиренето е това, нашите двете бактерии, с които сме известни по цял свят. Streptococcus thermophilus и Lactobacillus bulgaricum. Тук натам е задължително всеко едно пипане. По време на работа ръцете да минават през хигиената. Това е млякото от нашата ферма, от нашите овце. Прясно, охладено, карано за преработване, от което ще излезне едно истинско българско бяло саламурено сирене. От 3 до 4 литра се прави 1 кг овче сирене. Слагаме калция. След това маята. И така. Оставяме го да се подсири. И се нарезва. Тук гаранция млекото е овчо. На 1000%, без никакви примеси. Започваме изцедяването на сиренената. Докато се отдели така наречената суроватка от сиренето. Сега трябва да се усоли. Значи сега лежи 16 часа тук в майката. След като се нареди в тениките и се вкара в камерата за зреене, зрее 40 дена. За зреене минаваме в следващото помещение, което е склад за опаковки, консумативи и камера за зреене на сиренето. Нашето сирене зрее на 18 до 22 градуса, а това ни е студената камера за кисело мляко, което го произвеждаме пак в нашата фермичка. Току-що направено за съботния пазар в Борово, София. Проверяването на млякото се извършва 2 пъти в месеца през лаборатория, взимат се проби и 1 път годишно се проверява качеството на сиренето от готовата продукция. Идват хората, взимат ти проба, тия документи ги прилагаме към списка от сбор с документи към агенция по храните, като ни направят проверка. Това е сирене на 45 дена, така трябва да изглежда, озрело, готово за консумация. Продукта, за който ние смело заставаме, като качество, като вкус и като чистота на самия продукт. И се гордееме с това.